Здравейте, в това видео ще разгледаме разделът за топлинните явления. Но преди да започнем с подробности, нека ви обясня накратко именно какво са те. Топлинните явления са всички процеси, свързани с нагряване и охлаждане на телата, както и с промяната на тяхното агрегатно състояние. Например, когато ледът се топи или водата кипи. А сега ще ви запознаем с темите, за които ще говорим. Първо ще започнем с температура и термично равновесие, после вътрешна енергия, топлина и топлообмен, начин на топлообмен, специфична топлина и накрая промени в агрегатното състояние. Като ще ви дадем примери и от ежедневието. Нека захванем и първата тема. Температурата показва колко активни са частиците в едно тяло. Колкото по-бързо се движат те, толкова по-висока е температурата. Когато две тела с различни температури се допрат, топлината минава от топлото към студеното, докато и двете достигат термично равновесие, т.е. еднаква температура. Сега преминаваме към следващата тема за вътрешната енергия. Всяко тяло има вътрешна енергия. Тя е сбор от енергията на движение на частиците и енергията от техните взаимодействия. Когато нагреем тялото, частиците започват да се движат по-бързо и вътрешната енергия нараства. А когато го охладиме, частиците се забавят и енергията намалява. Сега за топлината и топлообмен. Топлината е енергия, която се предава от едно тяло на друго поради разлика в температурите. Тя винаги се движи от топлото към по-студеното тяло, а топлообменът е процесът, чрез който се пренася топлина. В природата и техниката има три основни начина за това: топлопроводност, конвекция и топлинно лъчение. Нека ви разкажа малко за начините за топлообмен. Те са три на брой, както преди малко разбрахте, но сега ще поговоря малко по-подробно. Първо ще започнем с топлопроводността, като тя е пренос на топлина чрез директен контакт, както може да видим, например, с светията пред вас. И металът предава топлина много бързо, защото частиците му лесно обменят енергия. Следващото, което ще говорим, е конвекция. Конвекцията е пренасене на топлина чрез движение на течности и газове, като топлинните частици се издигат, а студените потъват, като образуват постоянен поток. И накрая лъчение. Топлинното лъчение достига до нас без контакт. Енергията се предава чрез електромагнитни вълни. И накрая те може да видим примера с нашата планета и Слънцето. Специфична топлина. Специфичната топлина показва колко топлина е нужна, за да се нагрее 1 кг вещество с 1 градус. Водата има висока специфична топлина, което означава, че се нагрее по-бавно от метал. Промени в агрегатното състояние. Под действие на топлина веществата могат да сменят състоянието си. Най-простите примери са, когато ледът се топи, водата кипи или парата се кондензира. По време на тези процеси температурата може да остане постоянна, въпреки че топлината се поглъща или отделя. И ето ни отново в класната стая, вече след като минахме всяка една от темите, като сега следват и всекидневните примери. Всеки ден можем да видим топлинните явления на работа. Чаят изстива, топлият въздух се издига, слънцето ни затопля. Разбирането на тези процеси ни помага да използваме енергията по-умно и да проектираме устройства, които правят живота ни по-удобен и икономичен.